помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Радвам се, че отбора върви напред и трябва да побеждаваме всеки матч. Според теб имаш ли място в титулярния състав и с Жан Карлос как така бихте действали, защото той играе като централен нападател? Ами, аз няма какво да кажа, трябва да попитате треньора, той знае. А кога според теб ще си напълно готов физически, защото Стоилов каза, че правиш някаква мини подготовка в момента? Ами да, работя с кондиционния треньор, но аз не мога да кажа кога ще съм на 100% готов. Може да се обърнете също към кондиционния треньор. Какво усети, когато топката мина зад голината, влезе в вратата и ти вкара първия си гол за Левски? Ами, какво усети? Вкарах гол и се радвам за това. Усети ли публиката започна да скандира веднага Еньо, Еньо? Да. Искам да благодаря на публиката, която през цялото време подкрепеше. Разбрахме, че така си отказал изявление преди този матч, защото си малко суеверен и си бил изиграл минута с синия екип. Сега вече по-благосклонен към нас и ще си и това дава ли ти стимул за напред? Ами вижте, аз не съм... Не искам да дам интервюта. Не ми харесва да дам интервюта. Аз искам да играя футбол и каквото мога да покажа на терена. А какво можеш, според теб, какво можеш да направиш с синята фанела? Ами не знам. Ще видим. Ако... Играя, ще видим какво мога да направя. Еми, какво да му кажа? Нищо не мога да му кажа на него. Пожелавам на Марек само успех и да останат в групата. Що се отнася до разликата с ЦСКА, вече 8 точки. Мираж ли е титлата? Поне си Раков така каза, че трудно ще спечелите с тази игра. Еми, трудно ще спечелим. Ние играме матч за матч. Всеки матч излизаме за победа. Трябва да побеждаваме. ЦСКА, ако бъркат, ние всеки матч трябва да взимаме и да накрая се поздравим с шампионската титла. Имаш ли подценяване на съперника в днешния матч? Ами мисля, че не може да се каже за подценяване на противника. Играхме не 100%, но не знам. Радостно е, че победихме. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.